Да. Е, бело да говоря. Thank you.
Има и затвор. Право си. Това не е затворено. Стига, ако не ме скурзи. Ще не те дадък. Горе пътя. Май там на площада до фонтана имаше една будка за вестници или за кое май там, ако има някакви сувенири. Ай, там има едно павилионче. Срещу. Ама сега има съвършено е скъпто.
къде ходим там? Скръгаме там до края на улица, свършне. И какво да правиш тук? Там няма нищо. Да се вижда. Ето ни от Серес, Серес, Гърция. Днеска е неделя, нищо не работи, никакви магазини, ни за сувенири, ни хранителни, но пък няма и много хора, е по-спокойно за разходка. И така, иначе само кафетата работят с техните джируси, джунери. И така. А пък... Имаме си лош спомен на джунерите, така че само нас купуваме. Разгледахме археологическия музей, който се намира в центъра на площад Елефтериус или площад Свобода, който е безистена, на времето е бил безистен, сега е археологически център. И площадчето е това, една гръцката банка, по-хубава така като сграда, едно фонтанче и улички, затворени магазини, като гледаме да са отворени, пак няма нищо, което... И това е... Ходихме до пещерата Алистрати преди малко, беше нещо невероятно красиво, ама препоръчваме с сумът пъти, с две ръце, наистина препоръчваме. Пещерата Алистрати е нещо страхотно, много е красиво, не дават да се снима, ама нищо. Така че ако можете, отидете, много е хубаво, заслужава се наистина. Сега ще разходим още малко из града и отиваме до езерото Киркини и да видим има ли пеликани. Разбрахме, че по това време няма розови фламинга, но поне по пеликани да видим.
54. Аре си одиме, то мина покрай нас, А, направо е за божурище. Ти, видиш? Да, я. Аз снимам в момента. Снимай. Ето. Ето ни в Серес, 34 градуса, жега голяма. Супер си е времето, времето много е страхотно. Хубаво, аз много обичам да е топ. Идеално време за разходка. Даже на едно място беше преди малко на спирката на автобусите, 37 градуса, показваш. Страхотно време. Времето е прекрасно, дедо беше у София, така, ама, да. Ама нема, там изкъпал дъжд. Така че днеска така, малко се разходим на слънце. И ние да видим слънце. Фонтана. Е така. Е тук. Пиша на гръцки. Та е нищо не разбираме. Колко толкова. Спирката как изписва разни букви.
Отворено. Кой е отворено? Кой го знае? 34. Времето си е супер отворено. А така, оди го прочети след тук какво пише. Ето го. Сега ще избега. Чакай се. Да го стигнем. Така, еми, какво ти кажа? Тук е една ничичка, продава ефи бакуци, сега ще ми хвърна. Да, ние минахме бело тук. Абе, добре бе, в Соло не имаше хубави неща. В това там какво беше? Това там. Кавала. Там имаше хубави работи. Тук няма нищо.
барно. А тия въобще се не плашат. Да, те са кротки. Тия по-кротки от нощ. Бяли и черни. Тия... Помняй.